Каква е разликата между Old Space и New Space? Как може да свикнем с космоса толкова, колкото сме свикнали с небето и авиацията? Какво е бъдещето ни в космоса и повече общо с мисиите Аполо ли има или повече с тази визия, която е на Илон Мъск нали, за колонизиране на Марс и проче? Днес имам удоволствието да си говоря с един мой добър събеседник на всякакви физични теми, Виктор Данчев. Виктор е физик и технически директор на Endurosat, българска компания за разработка на стелитни платформи и услуги и съответно една от малкото иновативни компании, които се занимават изобщо с космос в България. Приятно гледане! Добре, Виктор, как си в това безбожно ранен час? В смисъл, не е безбожно ранен час, 10 от е обаче е неделя, което го прави безбожно. Добре, благодаря за поканата. Хареса ми с... колко кежу или започва цялото това нещо? А, искаш, ли, искаш ли, да, пробваме да, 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 да тази тема? А, отначало, за да видим всъщност какъв е, каква е цялата граница на темата New Space versus Old Space. Не? Какво е, про представляват тия две неща и съответно, а, за, за да имаме все пак някаква дефиниция на това, за какво точно говорим? Да не говорим за всичките човешки дейности в космоса, само разделени на две, а все пак да говорим за някакви качествени разлики, неща и така нататък. Да, и всъщност доста хора като чуят за New Space и си мислят малки и ефтини сателити. типично това в последните 10 години стана супер популярно покрай CubeSat концепцията. Това са буквално малки сателити в стандарт, почти от 1 литър до около 30 литра, които вървят а, в много стандартизирани контейнерчета, пускат се по много стандартен начин mm. и оригинално започват. Те са, всъщност, преди 20 години започва като концепция. Повече хора го свързват с тях. А, но това не са единствените New Space 3 има много, много различни типове мисии и различни, дори до много стотици килограмови сатерити, uh -huh. до около 200 300 500 килограмови 0 които 0 0 0 0 0 Харесва ми, че малките 0 0 са на литри, докато големите са на килограми. 0 на да. 0 <laughs> 0 и 0 са на 0 но просто класически така 0 <към> uh, Доста хора се бъркат, че New Space е нещо частно, което винаги някакви частни компании работят в него. Mm. Uh, мислят, че само за демонстрация, за университети, за едва не ли, за някакви малки научни мисии. Истината е, че mm. това е цяло концепцията на това как тестваш, какви рискове поемаш и доколко си сигурен, че нещо работи. Всъщност. Mm. Uh, повечето и old space сектор е частен, от гледна точка на това, че крайният клиент може да е правителство, може да е държава, но повечето компании, които строят сателитите, повечето компании, които ги стрелват, все пак са някакви частни компании. Mm -hmm. Разликата New vs old всъщност идва от това колко риск приемаш и доколко си окей, okay, че може един сателит да има някакъв процент да фейлне след втората, третата, петата година, спрямо един голям сателит, който в класически трябва да гарантираш, че 25 години няма да мръдне. Ще е стабилен, да. И всъщност това до някъде е концепция, малко като при, като при колите, дали правиш Volkswagen, който искаш да произведеш на нали, буквално милиарди бройки, които много лесно да излизат от поточната линия mm. и да не ти пука, че тук-там ще има някой, който има проблем, mm. ще го правим. Uh, спрямо това да правиш някакви много tailor-made, някакви много специфични решения, да кажем да правиш, не знам, бургините mm -hmm. uh, или да правиш нещо, което е handcrafted и във всяко едно да е до, до последния ретайл, нали, да се, да се изпипва. Та всъщност до някъде това е концепцията, че вместо да правиш едното, правиш другото и залагаш на бройките и на констелацията, на идеята, че ти ще направиш много от тези сателити, че дори да не работят толкова добре, колкото най-големите най и най-скъпите. Все пак ще дадат много добър сервис, в който дори да загубиш някаква бройка, винаги можеш да я възстановиш mm. много бързо. Тоест, до голяма степен тук казваме, че разликата на първо време в New Space срещу All Space по-скоро е подхода. Тоест, това е начин по който ти да адресираш. Не, не е задължително NASA срещу SpaceX, а е конкретно подхода, по който се им появява. И примерно, като казваш. Ам, че има нещо, което може да се направи в скел, така че да се менежира потенциалния риск, нещо да се почупи и така нататък. Нямаш, нямаш една бройка и съответно да има редъндансите в нея нали, при производство и прочее, имаш N на бройки. Тук, в крайна сметка, ам, всичко се определя от какво обслужва тази дейност. Нали? Така, смисъл, ако мога да постигнеш с 100 ефтини неща, а не с едно много скъпо, нали? то пак го обслужва. Да, всъщност точно това е идеята. И включително New Space се ползва и за мисии, Научни и за mm -hmm. доста комерциални приложения. Класиката е, че по-скоро отива към комерциалните приложения, mm -hmm. а, не защото не може да прави другото, а защото обикновено мисите са много Нали? Ако гледаш мисия като Касини, ако гледаш мисия като Джус, нали, имаш mm -hmm. шанса да изтераш така мисия веднъж на десетилетия mm -hmm. и тази мисия е one-off. Тоест, ти си вложил някакви милиарди в нея, не можеш да си позволиш да нали, построиш пет касини мисии mm -hmm. и да ги изтераш едновременно. И класически това, този тип мисии си останат uh, old space, така да се каже. Друг пример за това са големите сателити геостационарни, които всъщност mm -hmm. ни предават телевизия, които ни предават комуникации много често, но имаш много-много други приложения, като наблюдение на Земята, като uh, метеорология, като това да правиш конективити вече от по-низки орбити, mm -hmm. директно с 5G мрежа в някой случай, при които не ти трябва само един или два старите, защото те физически не могат да покрият потребностите. По дефиниция просто трябват много повече. И там всъщност се проявява много бързо New Space концепцията. И може би като пример, за да не е абстрактно за всички, какво искаме да кажем под това, че при Old Space искаш да си супер подсигурен. Mm. Аз давам примера. бързваш си гащите с колан, слагаш си тирантите и, не знам, и пълто с троен колан. И две свински опашки. И две да? свински опашки. А, пример за това е всъщност, как се прави един процесор. В Old Space концепцията, процесора трябва да гарантираш, че заради радиация, заради всякакви други условия в космоса, които не са лесни, които всъщност, оригинално в космическата надпревара едно от трудните неща е как да работиш в такава среда. Mm. И заради тази космическа напревара и заради това, което е видяно от 70 80-те 80 години, а, а, различните начини по които може да се един сателит, грубо казано, а, са заложени стандарти, които ти казват, че трябва да можеш хикс години да оперираш в някаква много по-тежка среда, дори от тази, която реално е в космоса. Mm. Да кажем, взимаш най-лошата седмица за 25 години средно в орбита, най-лошата седмица и ти искаш не 25 години да живееш в такава среда, 25 години, ако е само най-лошата седмица, всяка седмица. Нали? Mm като слънчеви изригвания, като идваща радиация mm -hmm. от от космично лъчение и така нататък. И буквално искаш шанса, дори веднъж твоя процесор да направи грешка, някой битче физически да се смени от 0 на 1 или от 1 на 0, М. заради удар от космическа радиация, шанса искаш да е толкова малък, че дори след 200 години а, да е на практика да няма възможност това нещо да се случи. М. Така се дават едни изисквания, да кажем, в Classical Space. До какво водят те? Водят до това, че един процесор, само физическия процесор, CPU, в класически. Космически апарат, нали, който дори до момента много такива оперират в, в орбита в геосинарна орбита, може да е с часота от поряка на няколко 100-200-300 мегахерца и може да струва милиони. Mm. За разлика от а, това, което можеш да си купиш за няколко десетки долара на, на земята, нали, което със същата частота, 100, 200, 300 мегахерца ще струва буквално 20 долара. Mm. Така че това е, това е, това е гордо разликата. Разликата е, че това, което купуваш на земята и което се използва масово, да кажем, в автомобилостроенето, не може да ти гарантира 200 години, че няма да получи битфлип, че няма да има рестарт в орбита. Но ако системата ти е достатъчно добре построена, ти можеш да живееш този риск. Добре, смисъл, тук в крайна сметка това е а, въроятностно, а, нали, смисъл, това което ти описа, нали, има, има различни рискове, те с нали, някаква дистрибуция на шанса, а, защо е необходимо ето това, което описа конкретно за процесора, смисъл не, не се ли приема все пак, че някакъв, ако живота на мисията е да кажем не зна, 10 години, Нали, в рамките на тия 10 години нали, имаш някакъв процент грешка, където просто този процент грешка, тъй като повечето от, повече от тия а, уреди в крайна сметка са или изследователски, където така не, че боряват с някакви проценти грешка, нали, то това е част от измервателния уред, нали, то няма как да няма някаква грешка, нали? и другото е приема предавателни там за, а, да кажем, телевизия, неща и така нататък, Т тези неща не могат ли да се а, вземат предвид в финалния продукт като част от характеристиката, така че да имаш нали, процесори, които са по-скоро нали, по-добри от тия на iPhone ми в момента? Нали, не е ли а, потенциалното качество, което се придобива от по-високия computational power и така нататък, не тръмпва ли това, че а, да, окей, тук ще има примерно 0,01% грешка? Същност той проблемът идва от това, че зависимост от това колко по-сложна е архитектурата и колкото по-голям става един процесор, не в този конкретен mm -hmm. случай, а, много трудно е да се предвижи кои събития биха били recoverable, т.е. кога просто имаш някакъв рестарт и типука системата ще се възстанови mm -hmm. и кои събития биха наистина спрели процесора изцяло, т.е. биха довели до ситуация, в която той стрит просто спира. Mm -hmm. И тук идва overwhelming страната на риска, че когато имаш голям сателит, който се плаща година за година, 25 години, да кажем, това е класиката в, в наистина големите геосинарни, за разлика от ниска орбита, където, да кажем, mm. трагетираш 5-8 години, най-много 10, но ако на теб това, което печелиш, идва да срещу 25 години mm. и имаш някакъв значителен риск, дори 1% след 10-та година да просто да спре това, което получаваш, понеже спира да си плащаш хората, ако не, не бродкастваш. Всъщност mm. тук идва големи. Голямата работа, че повечето компании с така са замислени и така е класически създаден стандарта, че да, да не толерира такъв тип риск. Същност, един от а, първите, една от първите компании, която тръгва в обратна посока на този риск, и това някъде е херитич от мисиите. Това е херитич до някъде от мисиите, които още от някога yeah. са. Реално Space още се гледа като мисия. Нали? Смисъл, не отиваш в Space с идеята отива на полет, от това да, нещо рутинно. Не е бизнес с Да, не е бизнес с южово. Винаги се гледа като някаква мисия, нещо, mm. което е много, а, поне все още в повечето места, така се гледа като нещо много а, up, up, high, нещо много трудно mm -hmm. и невероятно. И всъщност от тук идва точно този момент, че mm. в, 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 Space класически следва много милитари стандарти и много близки са до милитари стандарти, защото оригинално разбира се Space е правен от военните. Да. И идеята е, че дори най-малката я процент-шанс се митигира с по-голяма цена, с по-голяма подсигуреност. Всъщност първата компания, която това нещо бяга против него и тръгва в обратната посока е SpaceX. И не случайно SpaceX в сателитите им в Старлинг, в ракетите им, не ползват такъв тип системи. нали много малко такъв тип, наистина, фол толерант на 100% системи, които а, да, да гарантираш хикс години и така, така, така. Просто защото на тях не би им издавал сметката. И те са пример за компания, която взима риска, наистина смята риска. А, те до ден днешен в Старлинг работят с операционната а, концепция, че, мисля, че около 10% се падаше от сторите им, просто шофьоната. Преди да си фулфил, нали, изобщо основната мисия. Тоест, те отначало работят с математиката. Аз ако трябва да стерам 10 000 стерите, ще стерам 11 000, защото знам, че хиляда от тях ще са мъртви. Дори начинът по който изстрелват първо много по-низко, така че да може да изгорят в атмосферата, ако нещо фелне. Всичко това е част от просто от логиката им. И това е много добър пример, нали, как опира SpaceX, прямо някоя класическа констелация, а, голяма, а, като повечето геосионарни сателитни констелации. Mm. Това е много добър пример. Нали, времето за, за респин на дизайна, времето от, от, един дизайн до следващия в Classical Space от порядка mm. 20 на години, 20 години, 10-20 години, подготовката за нова мисия, докато при SpaceX може всяка година да имаш нова итерация на Starlink, mm. казано. това, това са наистина основните неща, но Разликата всъщност идва много бързо, се вижда, като погледнеш нали, успеха на SpaceX в този тип hmm. начинания, и в това как период изобщо, и колко капацитет могат да дадат на подобен тип услуга. При влеземе между другото yeah. покрай е, итерацията, защото има. Е, аз поне си представям, че като говорим за нещата, за които можеш да използваш тия подходи, Uh, на мен все пак ми звучи, че има някакво разграничение за нещата, за които едното мога да се ползва и другото мога да се ползва сега. Uh, защото ми се иска да минем през малко примери първо. Uh, все още. Тоест, ако си представиш uh, да кажем uh, ето това, което е с uh, малките сателити на е SpaceX, да, то те са ти такива дисползвабли, uh, в крайна сметка финалният продукт бива обезпечен нали, в момента, в който имаш някакъв процент грешки и така нататък, но а, голяма част от цялата заявка на, на космоса за в бъдеще е все пак, че няма, ся, няма само да има някакви неща в а, ниска орбита, няма просто да а, щъкаме, туктаме с а, Unmanned, с, а, нали, а, а, крафтове и така нататък. А по някое време, ние ще можем през едната и, и през другата методология, поне аз така го разбирам, нали, в крайна сметка да стигнем до Марс, да правим неща, нали, да да ходим да купаем астероиди. нали? се случва лютеница. И в този момент, и то е риск, който нали, тя, а, економически може да се поеме, нали, а почва да става на нали, летие. Ако си в ракетата, където има 10% шанс да, да не се получи магията, някакси да да си такъв, на нали, това е супер. Нали? Тоест, а тези неща, а, в такъв случай, значи ли, че някои неща си остават old space forever? Или а, има аргумент, по който може да се раздели менежирането на риска през едната и другата технология в рамките на една мисия? Със сигурност, а, ще, аз поне очаквам, че Human Space Flight, когато се намеси нещо с човешки живот, винаги ще е с много по-високи изисквания. Mm. Това дали ще си остане Old Old Space или не, вече е друга тема. Защото дори с най-новите типове технологии, дори с доста по- Ъм, класически е вярно, че са mm. колко по-нова технология, толкова по-лесно да се щупи. А може просто да коментираме защо. Но дори с а, доста по-нови технологии, дори с тези, които са доста по-лесно чупими, както ти каза, перформанса се вдига много. И въпреки това може да създадеш апдейт на стандартите, Може да видиш uh -huh. как работят нещата, така че да гарантираш отново, пак всичко е игра на риск. Нали? Uh -huh. Въпросът не е дали ще използвам най-невероятния процесор, въпросът е мога да използвам три процесора, които не са толкова невероятни, но толкова робъст, толкова сигурно да съм си направил системата, която сменя между тях при някаква uh -huh. грешка, че да съм абсолютно убеден, че пак риска пада под съответното число, което ме интересува. Но. Класически за летене с хора, факт е, че SpaceX вече и хора mm. водят до космическата станция, това, че те използват по-нов тип технология, по-нов тип approach, не означава, че крайният резултат не е същата, същия тип сигурност. Mm. Примера с Starlink и с процентите, нали, за които може да си позволиш нещо да фелне. Е един, това е инфраструктурен проблем, mm -hmm. но когато работиш с хора е съвсем друго нещо. Той на земята е същото. В Смисъл, ако, ако, фейл, ако гледаш старлинг като а, кули за mm -hmm. GSM, да кажем а, 5G кули, буквално, mm -hmm. а, там може да имаш доста по-различен стандарт, нали колко често може да ти фейлне кулата, спрямо стандарта, колко често може да ти феелне спрячките на колата. например. Нали, mm -hmm. Така че нещата са абсолютно сходни. А, разликата е, че всеки различен вид вече, Ment, Spice нали, с хора и така нататък ще си има съответните нива на прак на, на сигурност. Той подозирам, че все пак и зависи, нали, като давахме примера с а, нещо, което трябва да е а, здраво 25 години и да предоставя нали, някакво ниво на качество, нали, там до голяма степен също и говориме за процент грешка за предоставяне на някакво някаква услуга. Докато, примерно, ако говориме за... Коригираме, между по някое време, ако почвам да говоря глупости, защото тук за хората ще кажат, не те откачи. Не, ако говориме за хора, които изпращаме в космоса, и те потенциално а, а, времето, за което ще бъдат в рамките на това нещо, не говориме за 25 години, поне не и за някакъв период нали, в близкото бъдеще. И, съответно, а, услугата, която трябва да се извършва спрямо тях, нали, не зависи, може би, очак такъв процент грешка. Така е? Смисъл. свързано ли им пред как влияе времето, в крайна сметка, върху риска и съответно подхода? Те, те са две неща. Същност, реално, когато, когато говорим за космически апарати, квалифицираш винаги за две неща. От една страна, те интересуват. Им, им, има два типа грешки, които могат да станат. Едните са дългосрочна деградация. В смисъл. Това, това е живота ми, между Това е живота. 25 години в орбита, постоянно си на топло судено, на могат да са с градуси градуса, в зависимост от орбиста, може да си от минус. С пересена плюс 100 градуса на всеки няколко часа mm. или час и половина, ако си скорбита И това всички, всички спойки, абсолютно всеки компонент на това нещо преживява доста голям термален стрес. Нали? Дори на Земята, mm. ако, си, ако си представиш а, за 24 часа поведнъж денонощието, дори при колите нямаш чак такъв стрес, освен най най, -най а, хеви електрониката около двигатели и подобни неща. Та всъщност това е едното нещо. Деградират също си компонент радиационно деградира, лека по лека. Натрупва се по-голяма доза, започва да прави mm -hmm. не толкова грешки, колкото самите токове, които тъкат в него, самата архитектура започва да деградира и започва да губи функционалности това е едното нещо, което зависи от времето и наистина, ако имаш кратка мисия нещата, които можеш да използваш са доста повече, защото повечето off-the-shelf компоненти, поне няколко години 2-3-5 години, срещно лесно могат да оцелят в орбита, ако искаш да отиваш извън това вече става трудно, но второто нещо са внезапните грешки които mm. абсолютно не зависят от дългосрочната деградация. И внезапните грешки това са когато просто ти се флипва едно битче. От нула става едно или обратно. И mm. там всъщност технологията ни на Земята затова е, а, става все по-малка. Самите транзистори, всеки чип чувате, че от микрометри вече сме на нанометри, вече сме на прояка на един нанометр, вече сме на размер, който е почти колкото атом. Всъщност, атома е около една десета нанометър е, е дължината. Не знаех, че сме на един нанометър. Между другото, помня, <coughs> помня, разни презентации от Intel при, да, знам, при 10 години, където си говорихме за 18 нанометра, как ще стигнем там до 10 нанометра и така нататък. Вече сме почти около 1 нанометър и всъщност в момента дори теоретичната физика, това, което предсказва, че е най-малко, което може да направи, вече сме на ръбумо. Нали? Смисъл, говорим вече с транзистори <laughs> за. Еми, не е план скел, още, но е сингъл атом В Смисъл, буквално а. на ниво сме, на което сингъл атом скел говорим. И както се сещаш, едно е ако транзисторът ти е голям 1000 атома, друго е ако ти е голям един атом, нали? Mm. същата частица, която те удря от космоса, в един случай ти повлиява много по-трудно, защото имаш много по-голяма маса. И нали? това е буквално като да, да държа нулите единиците в чашки вода, и в един случай да ползвам такива големи чаши, в другия случай да ползвам много малки проветки и е просто се едно топче по масата, нали, в един случай най-много да изплискам една чашка, в другия случай мога да изплискам половината проветки и да ги щупа даже. Mm -hmm. И всъщност, колкото по-мощни стават процесорите, колкото по-добре работят за нас на Земята, толкова по-лесно се влияят от радиация. И всъщност тук идва голямото предизвикателство на на по-модерната технология и как се предпазваме от нея. И класически това е причината да са много скъпи и много маломощни класическите космически процесори. Понеже да те работят с технология от преди 20 от преди 30 години, М. може да си представиш а, нещо, което е строено преди 20-30 години, като концепция е правено обикновено преди 40, може да си представиш защо не се струва Супер Фани. Аз в, в практиката ми, нали, а, <сълък> в, в, в средната компания, в която работя, са имал случаи, Имал съм случаи, в които по-класически, сейсплеяри ни питат за нашите радиа, нали? по-класически, разбира и компании, които са на 50 години, нали? mm -hmm. много са се изстрелвали, големи компании. Има случаи, в които са ни питали за стандарти, които са с tape recorder. Нали? Mm -hmm. Ни питат дали нашето радио поддържа да чете от tape recorder yeah. и аз в нали, <laughs> такъв момент нали, просто гледам очудено и се чудя, бе, хора, сериозно ли? И се оказва, че такова нещо все още лети. Защото просто те рекордера като такава yeah. технология, макар че говорим за някакъв диск, който е няколко мегабайта и който е огромен, yeah. нали, смисъл, в момента една SD карта ти държи не знам си колко yeah. гигабайти, yeah, yeah. А, но факта, е, че за тях е някакъв proven technology, който знае, че работи добре. Тук, между другото само ще прекъсна, което после ми напомня, на един приятел се занимава с, с storage и с cloud computing и така нататък, и се оказва, че има някакво не е несъществено количество данни, които в момента се събирават в клауда и, и са такива по-студени данни, не нали? смисъл архивни данни и така нататък, които са на тейп. Hmm. Мисля, в момента е, си такъв, нали, това е, всъщност ние живеем в един такъв стимпанк свят, без да знаем. Ами да, и, и тук идва момента наистина какво те интересува, понеже една SD карта, каквото и да я правиш, тя има един наброй mm. цикли писане, четене. Има един наброй време, едно наброй време, mm. след което каквото и да запишеш нея, след около 15 години, мисля, че беше средното, то вече не може да се прочете смисъл. Буквално се. До такава степен е деградира информацията в нея, че край, а, докато някои от тези тейп рекордери можеш си години да ги държиш и просто са установили хората, че има много по-сигурна и са избрали тази технология. Минусът какъв е перформанс. Мисля, буквално имат хиляди пъти по-лош перформанс. Mm -hmm. И тук идва точно този трейд В Смисъл, ти yeah. искаш ли да си сигурен, че 20 и няколко години, когато запишеш, няма шанс нали, да, да, има проблеми с него? Или искаш да имаш хиляда пъти повече да записваш, но пък след 10-те години може да има проблеми? Просто mm -hmm. в един случай може да се окаже, че всъщност. Смейки сателитите на 10 години, може да ти е по-економически изгодно и пак да дадеш същия сервис, но с хиляра пъти повече сторич mm. или другия. Нали? Това, това, реално е trade off new vs space. Добре, все пак, в смисъл, знам че, знам, че направихме разликата, че в крайна сметка това е подход и този е подход нали, работи на различни места, но, но все пак ние виждаме, че този подход по-скоро бива адоптнат нали, повече от комерциални компании. И въпреки, че комерциални компании също не са изпълнители за Публични, за, нали, там за публичния сектор и така нататък. А, нали, изглежда, че нали, местата, където едните и другите оперират, продължават да е, пощо да е дискретно различен. В смисъл, може да представим я, приемо, частни компании, които се занимават нали, също с някаква доза наука, нали, където не нали, предоставят сервис нали, за пускане на неща в приемо, ниска орбита и прочее. Подозирам, че може да представим и, и държавни сателити, които да предоставят нещо, което да е комерциално под една или друга форма. Не знам дали това е факт. Но а, тези неща, в крайна сметка, изглежда, че все пак обославят фокуса на единия и другия подход. Тоест, а, фокуса, в крайна сметка, на New Space е по-скоро някаква комерциална, комерциална цел. Поне аз така, на база на това, което Uh, нали, виждам от uh, SpaceX, нали, от вас, така нататък. В крайна сметка това е обословено от някакъв бизнес план. Бизнес план, който в крайна сметка трябва да излезе накрая pnl а нали, и, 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 да има някаква обусловеност. И това нещо до някаква степен обезпечава и подхода. Нали, това да можеш да действаш бързо, нали, в смисъл, никой няма да чака 7 години, нали, ти си компания, нали, на 5-та година все още е плаща заплати, нали, какво се случва. тоест, uh, това значи ли, че все пак като се адоптва повече и повече този подход, който е за New Space, а, равно, фокуса на космоса просто ще бяга от някакви конкретни места? Примерно ще бяга от наука, ще бяга от някакви неща, които са по-рискови, нали, като нали, по-дългосрочни проекти, които са с по-въпросителен бенефит, нали, по-структурни неща и така нататък. Не, за мен по-същност New Space концепцията е да се изгради инфраструктура. Uh, между mm. другото, голяма част от Old Space също са комерциални компании. Нали? Ако погледнеш mm. всъщност някои от най-големите компании, които предоставят данни на Земята, на практика почти няма government програми, които Освен Куперник и някои mm. подобни големи наистина Майлстон проекти на, на Европейска миска агенция на НАСА. Uh, повечето на НАСА, между другото, които са government led са от преди доста време. Нали? Говорим за неща като АКВА, като Terra и така нататък. Uh, има някои по-нови, но ако видите всъщност Cutting Edge в момента на наблюдение на Земята, да кажем, най-добрата резолюция, най-добрите среди, това всичко са частни компании. Mm -hmm. а, къде е Airbus, къде е нещо като Maxar, това винаги са някакви частни компании, които драйват реално този тип ефорт. И те са си доста класика Space компании. В смисъл, техните сателити не са в по-голямата си част New Space, макар че започват в последните 10 на години наистина да адоптват все повече. И се развиват. Тази, се развиват тази методология, понеже виждат. Същност за мен това, което ти казваш, дали няма фокус да се смени от наука и от този тип мисии, аз го виждам горе долу обратно, защото всъщност New Space ти позволява да си изградиш някакъв тип инфраструктура. Повечето New Space компании наистина искат да достигнат до максимално бързо до орбита, максимално сейф и всъщност цялата концепция на NASA в последното десетилетие е защо ние да се пънем с, нали, те, с някакъв девелопмент, който ще ни коства буквално десетки години и който ще е one-off, като може да, да просто да го, да го като контракт. Всъщност нас в момента това правят в повече случаи. Mm. Обявяват, искаме лунна инфраструктура, искаме лунна космическа станция, искаме лунен ровър, който може да ми построи лунен ровър и да ми го закара и да ми донесе тези научни данни, ще му платя хикс. Mm -hmm. Състезават се няколко компании, най-добрите от тях получават такива договори, опитват да видят коя ще се справи най-добре и продължават нас с тях. Тоест, цялата концепция на New Space от моя гледна точка и това, което всъщност и в сега да се опитваме да направим, е Infrastructure Enabling. Hmm. А, и много от компаниите ще, точно това, което каза, а, всъщност печелят от това и също и правителствата, защото времето да стигнеш до орбита е много по низко цената да стигнеш до орбита е много по низка ако имаш инфраструктура. И съответно можеш да си позволиш да правиш малко по-болд неща. <coughs> можеш да си позволиш да правиш по-големи станции, по-големи бройки сателити и какво ли още не. Като пример, всъщност нашата първа комерциална мисия, която серахме преди вече една година, която наричаме Шерд с няколко различни полезни товара на борда, mm. всеки за различен клиент, една от компаниите: а Колко са големи тия товари? Тези, в нашия случай самия стрител около 12 кг, колкото раница. В този случай имахме два товара на първата комерциална мисия, cool. като един от тези товари беше камера, която резолюцията на изображенията е сравнима с на накуперника. Куперник е програма за съвсем по-голяма. Сега, в нашия случай, не мога да, изобщо не мога да претендирам, че качеството на тези изображения накрая е също, като на Куперник, mm -hmm. но един сателит, който е струва, грубо казано, 1% от цена на голям сателит, може да си позволи да получиш доста комплементари mm -hmm. тип данни, mm -hmm. което е, е много интересно, понеже в този случай частна компания използва данните, те демонстрират в орбита директно cloud computing, в орбита, директно с земни технологии, контейнери софтуерни контейнери, а, директно използват Linux на борда, пишат си скриптове, директно машин Learning ръвват на борда на стрита, което а, в голям сателит ти просто нямаш капасет. Ти няма как да качиш Linux. Той е кернела на Linux е повече, отколкото yeah. uh, обикновено uh, това, което имаш като сторична сателита. Та, той е тип, всъщност, позволява. Skynet ти... in Space. Skynet in Space. За ти си всъщност... виновен, това, това да Аз съм да. А, всъщност, това, което аз виждаме, подобен тип инфраструктура и това е един сателит. Нали? Съвсем различно става, ако имаш 100 сателита. На нашата визия, всъщност, и е на това, което драйваме форвард в Ендоросат, поне е, че ако си изиграем карте правилно, може да позволим на всеки университет да има телескопи при нофорбита, дори без да го mm. притежава. Буквално представи си да си лизнеш, както в момента по земята има телескопи по цял свят, които може да си ги рентнеш за mm. няколко часа, плащаш си на добър телескоп и дори такива 3 см телескопи, които ам, нали, буквално по няколко, по няколко стотин до няколко хиляди на час може да искат за тях. Mm -hmm. Uh, това, което в момента ние сме успели да достигнем като цени за изстрелване, като време за изстрелване, съвсем реалистично е телескоп със същото качество, само че в орбита, което дава съвсем различно крайно качество на изображението, да може всеки университет да си позволи по същия начин. Тоест, в крайна сметка, частните компании са добри в това да правят бързо итерации. В смисъл, главно, защото имаш този натиск, че нали, ако, ако, ако не си направил същност бързо итерациите, после няма да има. Нали, имаш го постоянни натиски на пазара, съответно, че други такива компании, правят хора, също така. Ам, ми, че, че характеризираш това нещо по-скоро като инфраструктура, защото наистина то звучи като граде на инфраструктура. Обаче, така, нека да играя деба до някаква степен. Изглежда, че нека си приравняваш това нещо, инфраструктура, на, на, на наука. Нали, в, в това, което аз първоначално те питах. Тоест, а, да, има в момента нали, контракти на НАСА, където съм правил нов костюм. Да, нали, имаш такова, което е за ролвари. Тоест, в, в рамката, в която ние разбираме космоса в момента и с текущите технологии, които са набази, нали, на база на някаква фундаментална наука, която се е случила по някое време, ние имаме в момента доста неща, които трябва да се оплътнят, което според мен е много важно. Измисъл, трябва по някакъв начин някой с такова слабците нали, да се намести в рамките на това, което е разбирането ни нали, за, hmm. за науката, материалознание и така нататък в момента. Обаче, нали, ако трябва да ползваме една аналогия, по-скоро от а, другата част на физиката, нали, а, няма частен цен. Знаеш смисъл няма. Няма да си направим скоро един такъв частен колайдер в младост. Нали, поради серия причини. Смисъл това просто е безкрайно скъпо. Нямаш и ясен бизнес план за това нещо. Няма как някой да ти каже, нали, тук ако откриеме нали, Хизбузонна, ще изкараме толкова пари, защото просто не работи по този начин. Тоест, нали, .е. изисква публични средства. И този еквивалент, нали, който е свързан с тази фундаментална наука особено, този еквивалент. Съществува ли в концепта за New Space? Да, всъщност никой не смята, че ще изчезнат този тип програми и че няма да трябва този тип финансиране. Mm -hmm. Разликата е, че докато преди 20-30-50 години, когато искаш да изследваш нещо, Наса трябва да направи пропозова трябва да построи всички багграун технологии hmm. и чак тогава нали, да отиде напред, за да си направи мисията. В този случай ти инфраструктурата ти позволява да имаш вече технологиите. Тоест това даже енейбълва този тип наука, защото ти оставаш учените да мислят какво могат да направят. даваш им буквално плейграунда, имаш този и този телескоп в орбита, в идеалния случай вече там, трябва да си направиш единствено плана какво може да наблюдаваш с тях и какво може да случи. Разбира се, винаги ще има най-тейлър мейд и най- интересните като James Webb типове проекти, в които няма как да избягаш от това да девелопваш нещо изцяло ново, да се фокусираш десетки години само на R&D, но Идеята е, че ако можеш да покриеш голямата част да не са такива, да не са мисия, а да имаш бакграунд инфраструктурата, и давам пример за това нещо, НАСА в момента вече започна да лордва да контракти дори за инфраструктура около Луната. Защото следващите мисии до Луната не трябва да са мисии. Трябва да направим колония там. Това е концепцията mm. на НАСА. Същност, ако започнем по същия начин, по който сме ги правили 60-те години, ам, ние там нямаме нищо. В момента който отидеш, а, нали, едно е да правиш рисплай на Международната космическа станция, където цената на полет е буквално хиляди пъти по-ниска отколкото до луната, друго е ако трябва да рисеплайваш на, на луната. Съответно, дори само да си изградиш колонията, дори само да си изградиш една база, така да се каже, на която да могат да живеят няколко човека с тейнабли, особено имайки предвид продължителността на нощта, която е 15 дни, Mm. Казано, на Луната, зависимост къде точно се намираш, цяло това нещо изисква много повече инфраструктура. И всъщност дори в момента начинът по който ще се комуникира от Луната към земята екстеншън на мрежа на deep space мрежа, станция между Луната и земята, потенциално, всички тези mm. неща, концепцията е, че ще се построят отново контрактнати от НАСА, не за някой Individuals Profit а, или някоя компании Profit, но а, executioners, финалните executioners а, ако са частни компании, те могат да се съсъзават с това кой ще разработи най-бързо и най-лесно технологията, така че да може да стане mm -hmm. максимално affordable. Защото в крайна сметка, колкото по-ефтино е да изследваш нещо, колкото по-лесно е да стигнеш до орбита и да правиш наука, толкова повече наука можеш да правиш. И всъщност, mm -hmm. бенефитът идва от тук, че вместо да трябва да правиш tailor-made всичко, вместо да трябва да почваш от, от нулата, нали, дори когато си агенцията, mm -hmm. пример с частния церн, какъв би бил? Не очаквам, че някой, някой, някой ден ще си построи частен CERN, но ако ти можеш да смъкнеш цената, на свърхпроводящи магнити, сто mm. стопъти. Нали, една, от големите кост драйвери на, на колайдер, като сторише, че трябва да това цялото нещо да е в една вакуумна камера, че трябва да имаш свърхмощни, свърхпроводящи магнити. даже го позволиш да, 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 се опитам пък да го осмисля по начин, по който ти ми го покажеш, защото не съм мислил през този контекст нали, за, за това, че Космос е мисия за момента, а трябва да стане регулярност, трябва да стане нещо режийно. По-скоро еквивалента за ЦЕРН ти е, ти не трябва те първа да изградиш град, около който да започнеш да населваш хора, да създадеш пътища, да направиш бетонен възел, от който да се взима съответно за изграждането на сградата на ЦЕРН, докато стигнеш изобщо до тия фънки газари там за, за проводниците и така нататък. Да? Мисля, т.е. На тебе ти Даже основните неща в момента на нас не липсват в, в космоса, защото просто за нас е бил наистина нещо, което е адхок. Не нали? си носиш. Точка, ние, ние сме били до момента по-скоро еквивалента на. На бродници из, из космоса, където нямаме нищо. Нали, ние просто сме обикали там, брали сме малинки и така нататък, обаче няма как нали, да се установим. Ние сега да, правим. Даже, даже малинки не сме брали. Буквално отиваме с раницата, каквото си имаме сме, абсултно, че, си носим. Абсолютно всичко, което сменоси. Ние реално до момента ресурси от космоса не сме ползвали. Да. Всичко, което сме взимали, сме го връщали за изследване. Реално никога дори на Луната регулита не е използван по някакъв начин и така нататък. Та, всъщност, точно това не е в момента големия, голямата мисия напред. От, от хора, които странстват в пустинята, нали, буквално с страничката и си носят всичко, което имат да. и винаги знаят, че трябва да се върнат обратно, защото няма нищо на там, всичко е пустиня, до, до хора, които реално се научават, че всъщност този пясък има нещо в него. Но се Тук там има някои оазисчета, М -м. които може да се използва нещо от тях и наистина да направи инфраструктурата. И достатъчно, ако искаш а, една хубава наука, която съм слушал, е. А, по време там на първите миграции от, от, от източната част към западната част на щатите, uh -huh. нали, първите Уейгънс буквално носят си всичко. Едни нали, огромни ам, огромни каравани, в които си носят всички провизии и се установяват, нали, отиват към западния uh -huh. бряг. В един момент, нали, в днешно време, ако пътуваш в щатите с кола, имаш бензиностанции навсякъде, нали, имаш uh -huh. цивилизация навсякъде. Горе до това трябва да направим ние, смисъл да спрем да си носим всичко uh -huh. с караванките, а да имаме инфраструктура достатъчно, така че да. За да вземем космоса с цивилизация. А, Грубо казано да, да го заразим. <laughs> това хубаво ли е или лошо вече за космоса е друга. Е смисъл да се оправя космоса. Нали? <laughs> се Ние идваме, идваме това да. да. Та защото е много интересно. Това, защото нали, аз ти казах в началото на разговора, не бях си подготвил някаква груба структура, през която да, да мислим нали, това разделение за New Space Също от Space, но не бях осмислил, че това ти е толкова основно нещо, че ние наистина сме гостини изцяло в, в, космоса и това обославя много начин, по който работиме с него. И ние ако успеем да го опитомим така, че да е нещо регулярно, така че нали, да е полет по-скоро, защото никой не мисли в момента за, за самолетния полет като някаква ситуация. Нали? Да. По-различно от автобуса, ама колко път е по-различно. Смисъл, по някое време качва се там на Ryanair и си в, Модевър там, Modever, в uh, Германия. Нали, някакси станало е много по-режийно. Станало е нещо всеки дневно. Има хора, които всеки ден пътуват mm -hmm. почти или всяка седмица, да кажем, самолет. <coughs> Докато Space е още нещо уау, смисъл Това е нещо, което е наистина мисия. И всъщност с е много готина аналогия, понеже ако, ако си замислиш Артър Кларк още 60-те години, когато mm -hmm. пише 2000 космическа одисея, ако си спомнеш всъщност долуната полета е комерциален смисъл изцяло пан-американ uh, компанията го, mm. нали, по по който би си букнал полет до Дерезан mm. Делезан, до Штатите и ще те прехвърлят през някое летище в Мюнхен uh, или Франкфурт. Същата идея е, беше неговата. Нали, Примерно букваш си полет до mm. Луната, минаваш през някой спейспорт, нали, където се прикачваш и това е. Uh, той, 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 така представя 2000 години. А няма ли директни десея? полети? Бе? Най-мара за прекачване. Е, от да България си... надали ще има скоро, но... Може ли представиш, ли, примам, фащаш, нали, приемам, фащаш някакъв полет за, за, Луната, има някаква междинна станция, света? ти губят багажа на междинната станция. Не, това ще... Това ще смисно, няма да е окей. Okay. Затова трябва инфраструктурна уната. Точно така. Добре. Тук искам само да се върнем към и малко по-класическите... Не съм сигурен, че са класически, но по-скоро са някакси най-поп нещата, които ние си представяме за комерциализация на космоса. И да видим кои от тия неща всъщност са... Изобщо някой говори за тях, защото имам чувство, че... Ам... Не, когато говорим за комерциализация на космоса, говорим за много различни неща. Това, което ти тук що ми каза, е да използване на телескопи нали, като сервис в Едикос, нали, правене на някакви консталейшни около Земята и проч. То тип неща а, са доста по-различни от разговора за а, купаене на ресурси в космоса, а, производство в космоса на да. неща, добив на енергия в космоса, докато тия три неща принципно бяха много по в, в новините. Те неща ли са в момента. Те са ли нещо, като някой активно прави. Да. Мога да кажа, че имаме и по трите неща. Имаме клиент, който ползва нашите системи, за да поне да покаже начално възможност да прави тия неща. А вече нали, кога Ку... ще станат и ваябъл, това е другата тема. Сега очевидно. Почваме от това, което ни е най-лесно. В всички тия случаи low-hanging fruit е ниска около орбита, приложения директно за земята, наблюдения, и те не са все не са още и утилизирани. Нали? Mm -hmm. 5G от орбита, това, което Starlink се опита да направи с broadband, connectivity от орбита, тези неща все още се правят. Видяли сме, че са mm -hmm. възможни, за тях сме сигурни, че са много възможни. Доколко са benefit beneficial, вече има някои компании, които да кажем, че имат добър профитабилити от тях, но има още много да се, да, да се тъпче по тях, докато стигнат mm -hmm. такава инфраструктура, каквато е, да кажем, интернета на Земята днес, mm -hmm. или електро, а, захранването по цялата планета днес. А, докато другите неща, които спомена, като а, майнинг на стероиди, като това наистина да имаш а, в, а, дори къмършъл частни полети до Луната mm -hmm. и каквото и е да било, инфраструктура около Луната, това е нещо, което е много по-трудно и като ресурси, и като време. И а, до някаква степен се още мачюрва този тип технология. Тя и другата се още мъчурва, Ние реално не сме mm -hmm. в космическият сектор е много, много а, така буен сектор в момента, много бързо расте. Просто защото виждаш, че на хората, които го следят, виждат, че може би на всяка година се появяват буквално mm. стотици нови компании. Е, е златна треска в момента. В момента има много голяма златна треска. Истината е, че нали, очевидно няма как всички, всички тера са едновременно най-невероятните компании в света. Има mm. доста консолидация на последък, смисъл започва Както да Ричард да... са на разбора. Както той разбра. Започват да се а, нали, да намаляват в определени сектори, където вече се видя кое работи и кое е добро. И започна mm. вече да намаляват там броя компании, докато стигнат само няколко основни плеера. И според мен просто все още сме в много по-ранната фаза на този тип приложения, но всички те са възможни и в някакъв момент това, това е много интересно, защото човек не се замисля, нали, като говорим за миниране на астероиди, като говорим за въобще за използване на ресурси от орбита, за произвеждане в орбита, повече хора, винаги е нещо много елиан и много странно, mm -hmm. докато не се замислят всъщност колко смислено може да бъде. Аз това е нещо, което наскоро сяра да си правя сам сметката, защото не бях. А, не бях. Просто ми звучеше много странно. Mm -hmm. а, знаеш колко е цялото злато на Земята? Като обем, като... Като, като горе-долу. Не мога да си представя, даже не знам, подозирам, че е нещо безкрайно малко, нали? Преял, нещо, на няколко десетки танкера, I guess. Ця, цялото злато, което е минирано в момента на земята, не, не цялото като съдържание, но цялото, ага. което сме ние сме извадили, т.е. това, което в момента е в пазеше някъде mm -hmm. в хора, по цялата цивилизация, ако го направиш на купче, страната му ще е около 22 метра. Тоест, буквално mm -hmm. е колкото. 22 на 22 на 22. Смисъл, това е цялото. Ако вземеш всички, абсолютно всички трезори, всяко кило, злато някъде, всяка монетка и ги забереш всичките в момента по света, които са известни, ги претопиш заедно, ще буквално колкото. ще е яка инсталация. да, смисъл, някаква 10-тажна сграда. смисъл, няма, няма, да е нещо огромно. Нали? Да. става просто, че 20 и няколко метра страна. И като се замислиш, че в... знаем със сигурност, че в космоса има астероиди, които един от тях има повече от това. <laughs> нали? изведнъж тези ефорти, че всъщност може да струва десетки милиарди да се построи технология, която да докара mm. такъв, сатери... такъв, астероид и че може да отнеме десетки години, изведнъж не е толкова meaningless. Нали? Смисъл, mm. В крайна сметка, ако няма откъде друга да, да го вземеш и това нещо е ценно като ресурс, mm. най-вероятно в някакъв момент ще го направим. Мен това би било интересно и това малко е очевидно да в странична тема. А, да кажем, златото има много конкретни, специфични характеристики, за които е полезно. Но част от стоеността му не идва от тия характеристики, в крайна сметка, идва от негото... Шайни. Точно така, да. <laughs> Вижте, е супер, Нали, злато ти се е супер, както много рапери могат да, да потвърдят. Тоест, нали, е, има, има някакъв аргумент, който е просто, защото няма много от него. А, но ако прямо имаме достъп до, да кажем, астероиди или там, каквото и да е друго... И за то става по-често по срещано от, да знам, сега да не казвам от желязно, нали, очевидно, но от а, някой друг рядък метал. Нали, дали, то очевидно ще се, ще се срине на нали, стоеността му, но дали ще го искаме толкова много? Или пиемо тогава ще кажем, пич всъщност става ни кобалт, защото кобалта да. е лютеница. Най-вероятно така и ще стане. И всъщност това е ставало преди. Това е ставало с алуминия, не знам дали знаеш, но... Не. 17-18 века алуминия е бил по-скъп от зоцето защото е бил много рядък чисто като копаене в един момент са историята на, на, физика и химия ми се бърка, а в един момент девелъфваме процеса, от който да изкарваме алумини от разни алуминиеви оксиди и става супер ефтино да се произвежда, но, но, преди това някой от френските уита, вече 16-17, не знам аз кой, и има случаи, в който примерно, има, имало е сребърни и златни нали, прибори и алуминиевите са били най-скъпите, които е давал само на най-специалните си гости. Тоест има някакъв момент, в който алуминия <laughs> е бил дъщит, смисъл по-скъп от злато и всичко останало в един момент намираме метод, през който да го изкарваме от yeah. разни алминиеви оксиди. Оказва се, че е супер абандан заради това нещо и сме супер чил. Най-вероятно стане е така и с златото. Т.е. ако намерим астероид, който е с супер много злато, в един момент yeah. то ще се ще ходи надолу заради нещо друго. Но факта е, че това е това се е случвало в цивилизацията, ще се случва и в бъдеще, просто в един момент плейграунда, на който го търсим, няма да е ограничен от земята mm. и от това къде копаем е на много по-голяма щапа. Искам да върна малко пак, защото мен много ме интересува а, ето това, то не е противопоставяне на това търкане между частното и публичното. А, и сега, ако дори през там различни договори и проче, държавните а, агенции, там NASA или ЕКА, което не е точно държавно, обаче пак от Държавно обединение и така нататък, и там Японската космическа агенция, проче, Роскосмос, нали всичките до момента все пак си имали... А, Някакъв тип покритие на доземното пространство, не с техни апарати, нали, с техния апарат, за военни цели или там за научни цели и така нататък. И е било относително редко. Нека така да ти го кажа. В не смисъл нещата са били малко. Нали, Имало е напрежение, нали, очевидно там се правят мизерии. Нали, Китай отива там, заявява си някакъв стелит, прави серия мизерии в доземното пространство и така нататък. И е лютеница. Но а, пак е лютеница в, така да скажем а и заднъж изглежда с това, което ти описваше, че сега, тук ще едни 11 000 а, кюбсата, нали, ще, ще пуснем там медикви си там да наблюдават нещо си. И нали, почва да става относително по-финно смляно цялото нещо, което освен нали, проблем, на точка на нали, такива сблъсъци и прочие, нали, които може чисто физически проблем, на да мен ми изглежда, че това потенциално състава и чисто държавни проблеми. Т.е. потенциалните търкания, които могат да се получат в едно място, което е малко, малко наясно на къде отиват нещата в космоса. Поне от моя гледна точка. Нали, в смисъл, как, как, работи там право, как се разделя нали, а, площи в кавички, нещо, то е очевидно е нали, триизмерно пространство. Нали, и, и знаеш, изглежда, че вече не са тези, които са държавните. Държавното присъствие през техните сателити не е преобладаващо. И, и по-скоро тенденцията да е абсолютно не преобладаващо. А, как съответно това напрежение се изменажира? това пак ли менажира през, през сфери на влияние на конкретните държави? Примерно. Ам ето ендурусат и стрелват някакви N на неща и така нататък. Ама ендуросат в крайна сметка е компания в Европа. Европа има нали, ека или там каквото и да е някакво държавно тяло нали, и съответно това е в някакъв смисъл мисия на Европа в кавички. Нали, по същия начин приемам SpaceX, изстрелват нещо и тъй като SpaceX е щатска компания в някакъв смисъл сферата на влияние на щатите. смисъл, има ли такова сдвояване на частното с държавното, така че да кажат, нали, ето примерно ако дойде утре а, или някакъв китайски стрит и каже, нали, не ни кефи е това, дето е на, на, на да нали, е къде да дойдат, чакай сега тук, ще биеме шамар. А, да, до ден днешен, сега от една страна има дълъг въпрос, беше дълъг въпрос е, и отговорът не е много кратък, но на максимално кратко опитвах се да го кажа. Аз другото, доста път съм си говорил с хора, които специализират Space Law, нали, космически закон, и това, което мен ме, винаги ме е втрещявало е, че на практика няма орган за контрол там. Mm. А, той е малко като International Law, нали, при който сега не съм изобщо човек с правен бекграунд, но от това, което аз виждам и разбирам, mm -hmm. а, имаш доста регулации, които са по-скоро на добра воля и нямаш реално орган, който да може супер. да ги наложи супер директно. А, сега, разбира се, накрая винаги опира до държави. За да на първата част от въпроса, винаги, когато изстрелваш каквото и е да било, минаваш през държавата, която е, в която реално е компанията mm. си. Тоест, ако е е собственик, минаваме през България винаги. Тоест, той е регистриран към България. Ако на каквото имаш горе като желязо, както обичам да му казвам, Uh, удари нещо друго, направи някакъв проблем, това винаги минава на държавно ниво. Тоест, съответната държава търси от съответната компания на и обясненията, обещатенията, каквото друго mm -hmm. трябва да се направи. Винаги се застрахова всичко в орбита. Има много различни типове застраховка, нали? между космически обекти, uh, за нашия клас, фатерите, само това е важното, uh, защото те при навлизане в атмосферата изгарят. Но за по-големи обекти, mm -hmm. ако една станция китайска навлезе и падне върху къщата ти в София, примерно, mm -hmm. това. Това почва да става много по-сложно. Имало е случаи, в които сателити на една държава са падали в друга държава. Имало е случаи, в които дори са водили до екологични бедствия. Има един случай, в който Руски съюз пада в Канада и понеже има хидразин, което е... А не, не е съюз, а мисля, че беше прогрес или някой от другите безпилотни кораби. Прогрес би трябвало да е. Може с 3D бил. Anyway, но полза хидразин, което е много токсично вещество. И го разлива той хидразин и прави порази. Екологично, нали? Има много такива случаи. До момента обаче в цялата история на Space няма Space дел. Тоест целият Space Law в момента е без дел. Mm -hmm. а... Тоест се разбират извън. Тоест се разбират извън. Тоест някой извини на някои, държавите се разбират, казват, че ти платят това, да. Топши, искам някакви дипломатически trade-offs да. и така нататък. Но ситуацията става все по-сложна и като цяло две неща много важни. Първо, масово започва да се затягат рамките върху това колко време може си в орбита. И а, защото просто всеки стрит, който остава в края на живота си е голям liability. Защото имаш mm -hmm. обект, който си лети там. За тези, които ни също не знаят, сателита не остава в орбита заради двигателите си. Ако е достатъчно високо изстрелян, орбиталната механика сама си го държи там. смисъл буквално Чичо Ньютон с гравитацията му и центробежната му сила, които са в баланс, държи сателита там. Затова повечето сателити има регламент. До сега беше 25 години, след края на мисията, да се деорбитират mm -hmm. или да се изхвърлят на някаква орбита, която не се използва, така че да има много малък шанс да ударят нещо друго. Сега те регулации се затягат. Да кажем, в те стана това, нещо от 25 години, стана 5 години. Т.е. 5 години след крайна на мисия трябва да деробитираш и да ти е изцяло пасивиран, да е умрял с като включително регулациите се затягат за това какво означава да пасивираш. Цялото гориво в него да е изкарано, така че М. да не може, ако те удари дори някакво микроастероид, да, да не може се да се изриви. Батериите ти, които също са много критични, да, които при удар на батерии, литиево-ионни и така нататък, с, дори нещо с няколко грама маса, ако те удари при 7 км в секунда, което е стандартна орбитална М. скорост, в зависимост как те удари, може да се отвои, защото може в двете противоположни посоки да се удирате. Всички тия неща едно по едно стават регулации и всъщност много важно е частните компании да се държат отговорни за този тип тема. Мога се похваля, че ние всъщност с тази първа комерциална мисия спечелихме Gold Award на EPFL. Има всъщност в момента EPFL е университет в Швейцария. Всъщност имат в момента голяма програма, те и още няколко от най-големите университета за Space Sustainability Rating, М -м. SSR, с което реално оценяват колко добре дарена компания и дарена мисия се е справила с sustainability. Тоест до каква степен mm -hmm. са предвидили как ще дерогетира да старите им, до каква степен ако имат проблеми могат много бързо да го рекавърнат и така нататък. То, има и, и е това е да ESG да Space. Да става... Да, и това да почва да става лека по лека много ,ъм... важен част от това да изстреляш. Има някои компании, които и някои държави, да кажем във Франция, такъв Space Law се, се, появи, които ако не си минал определен sustainability рейтинг, нямат да ти да стрелят, Тоест няма да ти mm -hmm. да, да регистрираш от тях но проблема в момента е, че това става на ниво държава. Има hmm. контрол, но е на ниво държава. И съответно, ако да. имаш, и да, и съответно, ако някоя държава реши да си сложи. Пример, дори дефиницията на това какво е космос е различно за различните държави. Има държави, при които космос се смята за между или 100 км грубо казано, нагоре до някаква стойност. Има държави, за които всичко над държавата в момента е тяхна собственост. Тоест и Луната, ако в момента мине на държавата, да реално е тяхна собственост. Космосът е наш. Космосът е наш. Над да. нашата си територия, каквото в момента закриваме в нищо, че се върти Земята. Украина да. е, е космична, но... Да. Та в да. крайна сметка, да. А, това, което е много важно, е наистина регулаторно в световен мащаб да се направят правилните фреймворци. Лошото, което е риск, е, че повечето държави, които реално имат решенията и реално имат технологията, uh -huh. не винаги играят добре в тази гледна точка. Пример, а, няколкото binding, нали, реално обвързващи а, а, договора, които има за, косми... за космическото право. Uh -huh почти не са подписани от играчите, които реално могат. Пример, има едно The Moon 3 което mm -hmm. твърди, че на Луната не може да завоюваш територия. Нали, територията на Луната е обща, никой не може mm -hmm. да си забие и да каже това е моя територия, нещо подобно. И щатите и... Русия не са там. И, реално щатите Русия и Китай не са там. Нали, смисъл, реално всички, които са го подписали, примерно през се държави, те най-вероятно няма да ходят на Луната след 100 години. Това, това, това е, е, да е лошо в момента. Като казвам, че няма налагащ орган, това искам да кажа. Смисъл, на теория може половината свят и половината свят е да е подписал нещо да се съгласили, но в крайна сметка, ако тези, които, от които зависи, не си наложат вътрешно сами закони, да мера. Така че има, има много голяма тема е това. Аз съм отново всичко, което казваме. Това, което аз разбирам за себе си, mm -hmm. Далече далеч съм от Space Lawyer, далеч съм от credibility, ги да дискутирам тези теми, но особено за това, като се стигне до миниране на обекти, до, дори какво е астронавт, става много трудно, защото mm -hmm. това, което съм запомнил е, че примерно, дефиницията на астронавт в а, космическия закон е Peaceful Envoy of All Mankind. Каквото и да означава това. Вали, в смисъл, ако изстреляш Space Force uh, да. човек, води ли се Peaceful Envoy of All Mankind? Не знам смисъл. Той е Peaceful, докато не е. Okay. Да. То, разни такива неща има, които просто са малко. Не толкова стрикно дефинирани, като техническите, нека да кажем, но... Uh, long story short, uh, в, така по-цивилизования свят да го наречем. Има много стриктни правила вече, стават все по-стриктни, и почти всички държави вече започват да въвеждат такъв тип uh, Space Law и Space Policy. И малко или много България е форст uh, заради това, че част от Европейския съюз uh, да въведе също този тип неща. Mm. И така ние ние гледаме да се водим изцяло по европейското право, което заедно с, uh, заедно с щатското нали, реално води. Uh, mm този тип регулации. Тоест, все пак сме закачени, нали, като, като частни образования, сме закачени нали, към държавата, от която в момента оперираме. Но а, ако продължиме в тази посока, защото очевидно тук има много голям разговор, вече свързан с това нали, какъв е интересът е, при на Луната, дали съответно ще се стигне изобщо до такива трийците, да -та, смисъл дали по някакъв начин. Това ще промени динамиките между нали, големи сили и така нататък. Това е някакъв политически разговор, който не бих казал, че е за днеска. Но нещо, което пък на мен ми е любопитно е през интересите на, на частното и на публичното. Ам... Изглежда, че се постигат все пак различни неща. Дори от това, което сега а, разказахме, а, постигат се в крайна сметка различни неща. Да, има, има общи интереси, които са приемо за тази инфраструктура. Нали? Има, има някакъв път, който тя се измина, за да може да се редуцират и събестойностите на мисията нали? покрай някакви публични начинания. Съответно, може съответно да се направи нещо, което да е комерциално вайево и така нататък. Но Ам, тук ще дам едно от тъп пример, който е такъв скорошен пример. Примерно по кой OpenAI. те начин по който са направили, защото AI пък е другото нещо. Не космос, AI, те горе това са нали, големите газари в момента. Ам, покрай OpenAI, те имат една интересна структура на организацията им пред тях. Значи, те са принцип НПО, основно, като си е с борт и прочее, където тук целта е по-скоро развитие на нали, познание на човечеството, свързано с изкуствения интелект и така нататък, полагане на граници, така че да не се предсакаме, грубо казано. И те вече имат такова субсидиари, което е свързано с комерциалната част. Нали? Съответно, това нещо може все пак да привлече инвестиции, да ам, продава продукти и така нататък. И съответно, в рамките на този вътрешен баланс, който те са направили, а, нали, има някакъв чек върху комерциалния аспект на компанията. Не? Защото в крайна сметка, когато си една търговска компания или съответно като цяло работиш в контекста на капитализъм, нали, ти искаш да растеш за винаги, докато, докато нали, не погълнеш всичко. Нали, което е супер, нали, ако си търговска компания, но през това нещо те свалят някакъв чек, някакъв, някакъв прак и някакъв лимит. Сега може ли си представяме, че има някакъв такъв аналог в рамките на космоса, не задължително като полагане на някакъв такъв чек на ниво на Apple компания, както те са го изградили, примерно на през така наречените uh, Public-Private Partnerships, Тоест .е. да е нещо, което да е усъвместено контрола нали, от държавата, да не е само през регулация, а и през, съответно, някакъв пряк контрол върху някакъв decision making, който е върху на компании, на компании ниво. Мисля, това съществува ли изобщо като разговор в момента? Ами, той до голяма степен а, е заложено, защото повечето космически технологии, за добро или за лошо, са започнали от някакъв тип военни технологии. Тоест, още от, от много рано mm -hmm. в space сегментите, навсякъде. Uh, може да се каже, че има голяма намеса всъщност на това какво може и какво не може да се прави в, в космоса. Uh, има много така стрикни регула... регулации за това на кой може да се продава, на кой може да се изнася и uh -huh. всякакви такива неща. Uh, всъщност абсолютно всяка компания е задължена на това нещо да го следва. Но това през регулация обаче, Не така? През регулация, да. Но uh -huh. там имаш uh, така наказателност, имаш, uh, uh -huh. имаш follow-up, не просто uh -huh. nice wishful uh, uh -huh. thinking. Тоест uh, има много силен контрол върху това какъв тип capability може да изтрелиш в uh, орбита, всъщност. Uh -huh. Тук, виж, по-скоро мога да ти обясня, аз как си представям разликата между тия две неща. Mm -hmm. Чото регулацията, нали, то е, ако направиш нещо лошо, нали, тук ще, ще те боли. Нали, съответно, може да, нали, да имаш някаква санкция, нали, тук може да те вкараме в затвора, може да те затвориме и така нататък, но то е асоциирано с риск. Yeah. Нали, в крайна сметка, те са две отделни тела, тия неща и съответно. Тук частното може да се опита по някакъв начин да го изнавигира цялото mm -hmm. това нещо. Не? Смисля, защото някои неща са въпрос на интерпретация, някои неща могат да отнемат време, така че да влязат в, в ефект. Особено когато говорим за а, такива доста иновативни технологии, които нали, не регула... са класифицирани още. Или не са класифицирани. Регулацията просто не може да се движи толкова бързо. Слежда, за някои от тия неща а, просто правото винаги настига. И нали, то, обикновено, когато правото настига, може просто е фане да забрани. И то, то е някакъв такъв баланс. Докато в този случай ние говорим за неща, които могат да бъдат фундаментални. В Смисъл, ако извне компанията има достъп до решения, които са практически в рамките на само на нейното първи, които не са няма регулация за това нещо, или ако регулацията е, забраняваме ги. Нали? Тук място за навигиране е много по-различно. Ако зависи конкретно от начина на управление на конкретната организация, не, тя ще се опита да каже, окей, ние сме първи, т.е. ние трябва да монетизираме това нещо, така че сме ебати е, пичове. Различно е да имаш регулация и да имаш, съответно, пряк контрол, нали, по да, някакъв да, начин да, разбира, в колаборация. Поне на мен, доколкото ми е известно, има някои подобни сформирования, mm -hmm. включително и такива на наши клиенти, но това до каква степен ще стане норма, ако гледам как са се развили понеже аз правя пак аналогията с, на земята как са полетите в момента. Ако гледаме как са различните тези компании свързани с полетите, Uh, в Space има няколко органа, които дават. Uh, но, но това не е за новите неща така. Това uh -huh. пак е за регулациите, които дават фреймворка на това как се uh -huh. изстрелва, как се прави, чести и така нататък. Но за това какви решения да се взимат на ниво компания е нещо ново, което се намира като технология, да кажем, да се забранява или да не се, uh, как се комерциализира, по-скоро не мисля. Я че да е посока, нали? Да, да, се дава посока. Uh, по-скоро в момента е нещо, което си много по-близко е до това как се случва в uh, аеро света, нали? в при, съм, при самолетните компании. Не смятам, че до такава степен. Но може и аз да греша. Нали? Виждал съм някои организации, които са от този род, т.е. NGO, което в някакъв смисъл онва компании, което mm -hmm. дава посоката на реци на компании, но не мисля, че е до такава степен заложено това, както е при OpenAI, да кажем. Mm -hmm. Защото все пак като тип технология, концептуално. Докато при OpenAI е нещо, което е съвсем ново, и там mm. а, до голяма степен аргумента е, че ние не знаем до какво ще доведе това нещо. Смисъл не можем да пропагираме и да предположим дори а, дали няма да доведе до края на цивилизацията като уп... тип много опасна mm. технология. Докато при Space по-скоро има достатъчните забрани, така че каквото и да поведем напред, освен ако не направим нали, нещо от рода на, не знам, да ударим земята с стероид, а, заради а, щити наша направление, но той тип неща са още достатъчно далече и технологията... Саросвачно... Не го правете ако... Да, разбира се. Искам да, искам да го има на запис, <към> на, не. на запис, не го правете. когато Виктор Данчев го каза това, е Любо каза не. Да, Мислята ми е, че все пак в Space в близките 10-20, дори 50 години, нещата, които се обмислят като възможност, дори с пълната инфраструктура, най-смелите ни мечти, не мислят, че има такъв парадайм shift толкова голям, защото разликата голяма ще бъде да ни направят междупланетен вид да ни позволят реално да имаме много по-добър аксес до ресурси, mm -hmm. не само намиране на иминиране на астероиди, а дори създаване на ресурси в орбита, а, създаване на различен тип добавена стоеност и инфраструктура в орбита, но не мисля, че има такъв question mark нали толкова голям за това. Може ли тая технология да промени изцяло човечеството, както е в случая на на, на AI, hmm. да кажем. Тук тук има две неща. едното, нали това Някакъв начин пак бива завързано през темата, че ние искаме да опитомим космоса така, че то да е нещо регулярно. Докато, да. докато може би за изкуствен интелект сме доста, доста далече все още от това нещо. И при космос все пак сме били там, парали сме някакви неща и има, има някаква идея нали, на къде отиват неща. Тоест в този смисъл сме го поопитомили и почваме да мислиме за него по-скоро като бизнес as usual. Обаче. А, като минаме през, може би, най-голямото обещание за космоса, нали, е това, което ти сега изцитираш, защото то до голяма степен стана обещание вследствие на Илон Маск. Нали, той излезе и каза, глейса. са, е, тук в крайна сметка, тук целта на цялото ми нещо е нали, човечеството да е, да е разпределено, да си е разпределило и то риска на повече от една кошница. Тоест нали? mm. .е. да може да сме, Марс, прочие различни планети. Това нещо, Uh, може би е най сай нещото от, от целия набор от неща, за които си говорим. И прямо, може би с причина не, не го описахме конкретно това. Мисля, говорим си за временни бази, говорим се за инфраструктура, говорим се за някакви а, use case без които е полезно да сме в космоса, но не си говориме за ние живеем на други планети, mm. в крайна сметка. Според тебе това бушит ли? Не, и в крайна сметка ще се случи. Защото не съм сигурен колко скоро ще стане Everyday Life. В смисъл uh -huh. това нещо с темповете, с които се развиваме в момента, все още очаквам, че доста дълго време ще бъде на ниво мисия, но поне с някакъв permanent presence. Нали. Um, идеята ми е ква е. Предишните пъти, които сме ходили до Луната, отиваме за няколко дни, тръгваме, няма постоянно човек на Луната. Yeah. Uh, това, което очаквам, следващите, е... weekend, no? да, това, което очаквам следващите десетилетия-две е всъщност да видим постоянно присъствие на Луната, като минимум, от там лека-полека лека и на други тела. Mm. До Марс е много по-голям геп, в смисъл от Земята до Луната, прямо от Земята до Марс, като време за пътуване, като радиационна доза, като тип технология, mm. много различно, така че не смятам, че Марс ще дойде веднага след mm. Луната. Разбира се... Има шанс. Мисля, има шанс за това нещо. Просто начинът по който аз го виждам като в момента ми струва доста по-вероятно да имаме доста по-дълго присъствие на Луната преди да продължим. Но това, което е голямата разлика, все още го виждам по-скоро като отиване до, да кажем, до Антарктика. Нарай, mm. Все още в Антарктика не живеем, много малко хора живеят там, така да се каже, regular life. На практика няма такива. На практика mm. всичко е бази, на практика всичко е някакъв тип научни изследвания. Очаквам, че ще сме в такъв стадий сравнително дълго време, преди да отидем до наистина нормален а, някакъв начин на живот. Може да се окаже, че нормален начин на живот на Луната никога да кажем няма да се образува нали? по този начин, както е депикнато а, в а, Космическа Одисея. Mm -hmm. а, дали ще се случи на Марс, има възможност. Въпросът вече е за това до каква степен а, и кога ще стане affordable. Защото ако инфраструктурата, която поддържаш, е толкова скъпа и е толкова е трудно да имаш някакъв mm -hmm. набор хора, ти няма да я да, да използваш просто за да сложиш хора там и нали? просто mm. да ги разпръснеш. И тук вече идват малко по-фантастичните и дългосрочните а, идеи. Дали може да реформираме Марс, да я направим viable за живот, както е Земята mm. в момента, дали можем по някакъв начин да, а, да, да създадем много по-истинната инфраструктура, така че реално mm. да е viable, да има смисъл да се живее там, или просто ще си остане някакъв тип аутпост в космоса, yeah. на който живеят хора, на който има постоянно обитание, но то е малко или много, както е на Международната космическа станция. Те живеят там, защото имат нещо, което трябва да свършат, защото mm -hmm. там е стайшиннингът в момента и там са нали, закарани, за да вършат това, което вършат. За да се случи. И, между другото, тук идва разликата между бизнес и government. Същност, ако гледаш government, за тях а, стига да има. Защо има хора, които живеят нали, в доста трудно проходими, доста студени, доста трудни за живот места, дори на Земята? Нали? Ако видиш някакви места, на които mm. живеят хора, има такива места, на които а, не е чак като Марас, но да кажем, че е много близко поне като време, като атмосферни условия. Абе да. гадно си е, да. Абе гадно си е, нали, диша се нормално навън, има нормално налягане на но но, но като, поне като температурни условия е така, така, много гадно и все пак живеят хора. Обикновено отговорът е, че има нещо, което е economically viable там. Тоест, има нещо, mm. което. В този регион, било то рибарство, било то а, някакви ресурси, било то mm. каквото и да е, има нещо, което го прави viable за да си там. И всъщност до голяма степен смятам, че а, privatization на космическия, на космическия сектор ще доведе точно до това. Ако е възможно изобщо да живеем на други планети, това ще доведе до него, защото mm. ако очакваш правителството да просто да каже тук, сега ще построим огромен купол, нали, в който да живеят 2000 човека на Марс. Mm. А, нали, записвайте се, доброволци или нещо, този род. Не, няма как да стане смисъл. Че mm. Трябва да има нещо, което трябва да получим от Марс, което трябва да получим от Спейс, mm. да кажем от Луната, пример. Хели 3 или нещо друго, което искаме да екстракнем от регулит някакъв тип материал. Например, ако искаш да живееш в, в InSpace, нещо свързано с миниране на астероиди, като в експанс, нещо, което искаш да докарваш, да кажем, от астероидния пояс. Та, ако имаш такъв тип ценни неща, които да, да водят коста и да реално да направят benefit, да имаш винаги някой там, те сами ще доведат със себе си инфраструктурата. И тази инфраструктура, ще до това, да имаше реално там хора. Така че няма, няма да стане като мисия. Смисъл, ако се опиташ да го направиш като мисия, сега ще за 7-10 човека, после още 10, после още 10. А, дори чисто психологически това, което откриват повечето старите на НАС за, за въобще отиването до Марс и това как бих направили дори краткосрочна мисия, показва, че най-вероятно тия хора в такава колония ще се избият, ако нямат наистина М. някакъв нормален начин на живота и инфраструктура. Ако няма работа, ако няма реално нещо, което да е Тоест, до голяма степен това обещание, което е за диверсификация на човечеството, пак минава през капитализъм. Нали? Трябва, да, трябва да има нещо, което да има някаква причина да се случи и е по-скоро много дългосрочно. По-скоро средносрочните, като, тук като средносрочно дефинирам в рамките на, може би, това век, минават по-скоро като някакъв аутпост и нещо, което трябва някой да изгради аргумент и съответно способност на, на, първо време нали, да може да го изпълниме и вече вследствие на това, че е много използвано място, нали, вследствие на това, че има серия а, взаимозависещи нали, точки в Слънчевата система, на нали, които да се използват за някакви такива цели, примерно добиване на неща, изследване на неща и така нататък, тогава мога да говорим за диверсификация, но не само целно. Не. Е, сега тук имаме земята, сега дай да почваме да държиме някакви хора на Марс като, като инвестиция. Като бека, да. Да. понеже всички тези колони в начина по който се ги правим днес, те са зависими от земята. Така че в момента, ако направиш колони на Луната, която е по подобен начин, както Международната комисия станция mm -hmm. е направила, е направена, ти ако просто го правиш за да има, то реално не е бекап, защото ако нещо не с земята, тя и тя заминава. Единственият начин е наистина да бъде sustainable, так, за да, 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 бъде си... трябва да си има местна екоструктура, местна економика, ако искаш и да има бенефит от нея. Това ми звучи като да си държиш бекапа върху диска, който си бекапнал. Нали? Това е доста яко. <laughs> Добре, Викторе. Мисля, че успяхме да успяхме да опишем нали, това напрежение частично между New Space и Old Space. Uh, което, както и в началото минахме, това е по-скоро подход, отколкото нещо друго. Въпреки че аз те закарах на всеки места, свързани с uh, пъти на, на, компании срещу начин по който държави организират неща и така нататък. Uh, Имаше нещо, което искаше така да, да завършим, да, да затвориме разговора, който според тебе е нещо важно, свързано с uh, New Space. Някаква възможност или нещо, което Примерно чисто на тебе или като, на тебе като част от сад ти е любопитно, с което да го, нали, да накрая. Аз бих дал може би един пример <coughs> за, за, мисия, да кажем, която на мен ми е абсолютно uh, про това, което допреди до малко коментирахме. А, mm -hmm. uh, повечето New Space мисии наистина са частни. И като говориш за Private Space Exploration, да кажем, а, uh, повечето хора казват такова нещо няма и не може да има. Mm -hmm. И искам да дам, може би, само един пример за мисия, която, всъщност, по която ние работим в момента и която за мен беше много интересно, че въобще възможно е в 21 век подобно нещо да се направи. А, ние наскоро обявихме, казва се Толиман, съответната мисия, работим mm. с университета в Сидни и Breakthrough Initiatives, една, една огромна, всъщност, неправителствена организация, която иска да прогресира а, науката в космоса. А, и това, което правим за тях е сателит с телескоп, който да може да направи много прецизна астрометрия на, на, на системата Алфа Кентавър, hmm. най-близката звездна система до Земята, cool. с такава прецизност, че да може да измерим планета а, и как тази планета да влияе, понеже знаем, че има планета там, да измерим много точно орбитата на планетата, от това как влияе тя на двойната система. Тя е тройна, но третата е малко по-далече всъщност това е много интересен пример за мисия, която ако трябваше да я направят по класическия начин, ако трябваше да мине през финансиране на нали, без да коментирам конкретни числа, но щеше да е от на 20 до 50 пъти по-скъпа и mm -hmm. щеше да отнеме наистина десетилетие, сравнение с това, което а, ние предлагаме и начинът по който работим с съответно клиентите. Тук mm -hmm. иновацията е много голяма от <към>, страна на самите ни клиенти. Те създават телескопа, те създават реално начина да се направят измерванията. Ние създаваме самия астерит, но факт е, че това нещо е възможно и може да стане за изцяло научни цели. Uh, така че да е beneficial за humanity mm -hmm. в, uh, в този смисъл. За мен е реално разковенето на New Space. Няма да замени Old Space. Нали? Това, което ние правим като сателит, т.е. 30 кг, няма да замени Hubble, няма да замени James mm Web -hmm. никога. Нали? За да направиш James Web си трябва да гледа на James Webb, няма как да избягаш това mm -hmm. нещо. Но фактът е, че може да комплементираш нещо такова. Понеже в този случай той ще гледа буквално месеци наред много конкретно тази мишена, ще гледа как се движат звездите, за да може много-много прецизно да хване орбита на планетата това Джеймс Веб може да го направи, но никой няма да позволи месеци наред да гледаш по една нали, межитурна, не, не, толкова интересна мишена в сравнение с него. Същност тук идва големия бенефит за мен, че може да диверсифицираш и вместо да имаш един огромен телескоп, който всички искат, но който се дава само за най-най-най интересните -най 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 cutting edge deep space неща, може да имаш буквално а, на, на, значително много по низки ниски таймскейлове, много по ниска цена, без да рискуваш всичко в едно. А, много по-голям Uh, спектър наука, mm. който лека по лека да се, да се повишава. Това ми звучи, ако ми позволиш един коментар, че ние в момента сме uh, явно стигнали някаква рамка на, нали, на технологичен прогрес, научното ни познание и способ да, да се възползваме нали, от тази комбинация, където дори и приемайки, че нали, няма да базираме нашите нови мисии на база на някаква нова иновативна технология, а конкретно на база на тия технологии, подобряване на процеси и така нататък, ние в момента имаме много да оплътняваме, така че да изличаме ужасно много продуктивност и стойност, нали, включая и за наука, включая и за комерциални цели и така нататък. А което нали, в момента всъщност драйва огромна част от този интерес към космоса. Тоест, ние те първа а, установяваме чак е, бе, ние всъщност имаме много от инструментите, с които мога да постигнем доста. Да, точно така. Това е доста да. яко. Това е доста яко. И наистина не бях се замислил за, за New Space като, като изграждаш инфраструктура. Нали, като... По-скоро винаги съм го асоциирал това нещо с инвестиция от публичния сектор. Е... много любопитно. Добре, Викторе. Благодаря, че си удали време в това бездушевно без време в неделя, 10 сутринта. Да се надяваме, че успяхме и да изговорим неща, които са интересни на нашите слушатели. А също така, ако този тип съдържание ви е харесало, най-вероятно ще установите, че имаме един цял тематичен месец, свързан с него. Месеца, който е на... Uh, космоса и астронавтиката, който ние е заедно с Endurosat. Uh, през целия месец имаме както събития, така и подкасти, видеа и така нататък съдържание е свързано с него, така че можете да видите всичко за него на RACIOBG. И не на последно място, тъй като половината от разговора ни беше свързана с капитализъм, можете да им подкрепите на racio.bg, на черта support. Те можете да станете наш патрон в Patreon или да им дарите през PayPal. А, това очевидно е полезно за нас, защото искаме да живеем още известно време, така че да правим още такова съдържание. Така че ако оценявате нашето съдържание, racio.bg, наклонен черта, support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия ипор.